Здравейте, аз съм Шотингбърд и днес ще играя малко Dark Sang. Малко лапишка игричка, ама пак става. Защото не ми се играе лол. Сега ще играя малко Dark Sang. Аре де, не ми зареждат геройчета. Аз имам едно геройче, ама не играя с него. Мога да направя епизоди, ако е яка играта. Добре, съм това горски. Не. Там нови горски магиостик дракон войн. Гледайте, бе. Парен механик. Какъв този е? Тактически далечен бой. Добре, ми съм горски. Горски съм. Пеше. Слепото. Пеш слепото. Създай. Айде, пеш слепото бе създаден. Мали, аз съм горски, бе, хора. Супер, всичко се вижда. Перфектно. Движения. Добре. Не, играта си е много добре. Като цяло не е бъгната, тъй като гледам. Къв си е? Мара е там. Няма ги чета да е срал ти, бе. Умре. Не тебе, бе. О, не искам. Ай. Добре. 3. Не, бе. Умирайте, бе. Добре. Ще правим епизодчета на тази игра явно. Ще видим. Обикновен къслак. Чека, аз къв имаме? Мама хук. Не, вземам го това, вземам го. Сменихме го. Сега горски съм. Съм и на 2 удара. Тук е някакъв умрял. Умре, бе. Не ме удрай. Нещо падна. Ленини обувки. Добре, някакви ленини обувки взехме, хора. Готова. Тук трябва квеста да го таковаме. Стоп! Кой е там? Така ли? Нов ученик на горските. Внимай, млади човечи. Враговете са навсякъде. Оле, мале! Защо ще направим, приятелю? Чакайте, че... Отвориха се странни портали и създания нахуват там. Нападнаха крепостта и ни убиват. Чух шум от високата зала. Кракът ми... Иди да провериш. Ти давай. Ама ще ми платиш после, защото безплатен труд няма. Айде. Мале, то арчер е много добър. Не арчера ми, как му викаха? Медна жица взехме. Тъй като... Не, бе. Айде. Медна жица. Какъв този е? Нямаме мяташ такива работи, бе. Бе, то с няма да умре. Си някакъв... Точки... Живот... Ниво 1. И още медна жица. Не, чекай, с няма да вземе. Ще дадем на братя. На братята. Вие нямате край, бе. Вие сте като... Повече от братята сте, бе. Така. Създание от отвъдното... Не, нямам да ми.
Създание отвъд. Къв си, бе? Бяга от тук, бе, махай са. Жезълът на гримак. Каптоза, бе. Бягай! Какво става тук, бе? Не! Не да има цели въобще. Не си помисляй да ме целиш. Но две. Тия са ми на 2 хита явно. Две. Айде. Мет. Кой ма цели, бе? Преди малко някой ма целиш. Къде е този боса ли там? Его. О, ще стреля. Аз го знам това. Додж. Опа, излезе ми тук нещо на компа. Аз ако виждаш нещо, ще да. Могъщо създание от въдното. Супер. О, дигнах левел, ей. Какво е S? Скилчета. Аз го имам ти скилче тук. Какво е то? Точен изстрел. Какво? Много мощен станах, ей. Вижте какви работи изстрелвам. Майстор не мога да прочета. Млад горски, добре, че идва синко. Някой момента е отворил порталите. Хубаво, какво да направя са? Абе, иди ти, бе, какво ме занимавате, бе? Аз друга работа нямам, бе. Не, трябва да се няма. Връзката ще бъде осъществена. Добре, как кажеш? Градски околности. Хубаво, какво да направя, като съм достигнал градска околност? Чайте, трябва да говоря с това. Абе, бяга от тук, бе, няма да занимавам с тебе. Ти какво искаш? Промежение. The fuck? Тус. За какви работи ми говоря, бе? Ще викам Ковалняк, защото ковеш. Но съм мощен, всичко знам. Значи той ще е за този тъп епизод от тъпата игра Dark and Sunk. Всъщност не е много тъпа да ви кажа. Интересно бе и за сега. Кое ще чета, Да, надявам се да ви хареса. Коментирайте, оценявайте. Надявам се да ви хареса. Абонирайте се и да, чао.